Рая, здравей! Здравей! Много се радвам, че си пред мен, виждам на баща ти усмивката. Не ли на майка ми усмивката? Не, на баща ти усмивката. О, боже, добре. Така, нека да кажем, чия дъщеря си. Добре. Аз или ти? Ти кажи. Добре, дъщеря съм на БГП. От? Барабанист на група Спринт. Така. И Красимир Демирова, актриса. От филми и пиеси и така нататък. Чудесно е това. Аз наистина много ти се радвам. Знаеш, че с майка ти сме работили заедно, бяхме в едно студио и по този повод, даже аз веднага ще те попитам за това. Ти завърши миналата година. Да, и както разбирам, вече си на щат в Младежкия театър. Да, от 1 април, деня на шегата, вижка. При кого завърши? При Здравко Митков и Петър Пейков, светла му памет. Да. Така, имаш ангажименти в Младежкия театър вече? Да, почна. Снимаш се. Сега, ти си при сериозен професор. Аз имам претенции към обучението във ВИТИС. Да. Кажи ми ти нещо за това, доколко мислиш, че си подготвена така за професионална сцена? Мисля, че аз минах през доста интересни 4 години. Здравко Митков ми даде много за тези 4 години. Как да кажа, научи ме да мисля на сцената. Той преди да предложим отказ, например, мога да кажа какво ни караше да правим. Той ни караше да научим всичко за автора, всичко за пиесата, всички пиеси, които той е писал. И това ни даваше трамплин и ни подготвяше за трудния период на репетицията. Но Петю, който почина, на него дължа също много това, че той ни направи цветни актьори. Това мога да кажа за тези двама преподаватели. Те са прекрасни и ме научиха на това да анализирам и да мисля на цената. Така, говори се, че във ВИТИС, като актьорското майсторство, ти си била при добри преподаватели, доволна си от това, но един актьор трябва да има много умения, много средства, с които да разполага. Какво е във ВИТИС в момента това обучение? На тези умения, които всички знаем средствата на артиста. Да е пластичен, да е музикален, да е психофизика, тяло, всичките тези неща. Как са нещата във ВИТИС? Сега, точно в момента, в настоящето, аз не мога да говоря, защото вече не съм от една година в нас. Нищо да. Но преди това... Моите впечатления са от преди много повече години. Сигурно е било много дисциплината е била много по-строга преди време. Със сигурност, не със сигурно. Какво да ви кажа? Научих се много неща. Аз от моята камадария, аз със себе си мога да говоря. Чудесно. Да, аз се научих на много неща. Естествено, пластика, Таисия Ямбастиева, която ми преподаваше, тя преподава и на майка ми. Доста хора са минали през нея. Музикално сме научени. Въобще имаме доста силна подготовка в надпис. Тоест до голяма степен зависи и от човека, който... Естествено, характер. Много трябва да имаш доста силен характер, за да си в надпис. Това е общо взето за актьора. Характер е едно от най-важните неща според мен. Освен таланта. Защото таланта ти е даден от Господ, но ти не можеш да разчиташ само на него. Поне аз така съм забелязала, че трябва да се работи много и за тези хора, които чуваме, известните, те не са стигнали само с таланта, който им е даден, някой с капкомер, други с кофи, а с много труд, много бачкане. Трябва да се бачка. Така, това значи ли, че ти имаш някаква изградена представа или даже начин на живот на актриса, което значи много неща? Хигиена по-скоро би казала. Хигиена? Да, хигиена имам. Не си позволявам да участвам в неща, които няма да ме развият. Например, българските сериали. Не знам дали мога да говоря. Абсолютно всичко говори. Не ги харесваш? Имам забележки. Имаш забележки? Естествено. Би ли отказала покана за български сериал? Аз съм отказвала доста пъти. Защо? Не ти харесва материала, режисьора? Не ми харесва сценария. Режисьорите са прекрасни, просто сценария и то няма и пари в... някакси не се правят качествени
Сериали се правят за масата хора. Общо взето в сериалите по цял свят за това се прави. Ами не, точно сега да забелязвам, примерно Game of Thrones, един голям сериал, той не е за... Той е за масата, обаче е качествен и е интересен и те развива и развива въображението на човека и на актьора. И аз си... Как да кажа, това е голямо предизвикателство и един наш български актьор също участва в... Да. И това е изключително предимство. Това е трамплин към висоти. Как те приеха в театъра? Прекрасно. Харесваш ли трупата? Да. Всъщност много хубаво стана, защото Влади Лусканов ме покани и директно влязох в представление Кухнята. Той сега излезе премиерата. И там са 26 човека на сцената. Това са 26 човека от трупата на Младежки театър и ние се познахме и станахме като така семейство. И аз съм благодарна, че влязох в този проект. И така. Какво мислиш за щата и за свободната практика? Щата... мога да кажа, че българските актьори не са оценявани финансово. И това се знае от всеки един. Но щат ти дава възможност да си непрекъснато на сцена, да се запознаваш с нови хора, докато свободната практика трябва да се бориш, за да стигнеш до сцената. Не е ли по-важно да се бориш? Важно е да се бориш, естествено. Защото... И в щата се бориш. И в щата се бориш, но в зависимост от мястото, където си, говоря за българския театър. Да. Някои клякат на кълката, аз съм на щат, така че... Да. Докато другото те принуждава да се състезаваш и да се бориш, за което казах. Така това са мои разсъждения, но ги споделям с тебе. Ти сега започваш. Това, че ти си в една прекрасна трупа и се чувстваш добре тук е много, много добро. Да, чувствам се добре. Но аз си мисля, че състезанието е така много основно нещо за развитието на един млад артист. Въобще за всеки развитие на всеки един човек. Така е, да. Така е. То не е състезание, защото трябва да състезаваме. Трябва да сме ние, а не аз. Така, състезанието в добрия му смисъл на състезанието, да. Защото добрият е тегли и ти да си, нали? Разбрах, че снимаш. Да. И то нещо много интересно. Сподели каквото можеш за това. Добре, снимам с Радослав Спасов един филм за Лея Иванова, тази велика джаз икона българска. Снимаме вече половин година. Преди това имах една година кастинг. Това беше най-дългият ми кастинг през живота. Всеки месец се сещах с Славчо, с различни актьори, с които пробвахме. И ти си самата Лея? Аз съм самата Лея. Но ние сме 3 Леи. Три възрасти. 3 възрасти и разпределяме си възрастите. И мога да кажа, че моята част е... Голямата част от филма е моята част. Да, това е и най-интересната част от живота на Лея. Втората е част. Да, пътуването. Тя общо само е пътувала и това беше и все още продължава един магически период за мен. Защото се срещнах с Радослав Спасов, който е уникален човек, който ме накара да извадя неща от себе си, които не съм подозирал, че имам. И хората, въобще целият екип са едно голямо сърце, което тук заедно. Да. Прекрасни хора. Чудесно, аз за това ти желая много успех. Да, дано. За филм. Ние продължаваме да снимаме. Имаш ли някакви предстоящи задачи тук в театъра? Сега ще видим. Сега ще видим как ще се развие въобще нашия театър, защото Младежки театър в момента има проблеми и надявам се да се оправят скоро. Хубавото е, че само Младежкият театър има проблеми. Въобще нашата държавата ни има проблеми и аз се притеснявам за родината. За родината? Не за държавата, за родината, защото ни е дадена такава почва, пък ние не я оценяваме. Ние имаме изключителна родина. Имаш ли някакви проекти, покани извън театъра? За друго кино? Сега бих запазила тайна всичко това. Значи... Има неща, но са в процес.
Да, сега ще видим. Не смееш да кажеш да не ти мине котка път. Естествено, да. Много вярвам в тези неща. Рая, много се радвам за това, че ти така успя да стъпиш. Ти си с шанс. Сигурно знаеш твоите колеги в миналото, как целият клас в Кърджали и там. Да. 3 години задължително. Да. А ти си с шанс, все пак. С шанс, с талант, с добра подготовка. Дай Боже. Дай Боже да си жива и здрава. Желая ти го от сърце и да се развиваш. Бих си пожелал някога да съм на сцената с теб, но ще видим. Има време за всичко. Добре, благодаря ти. Чао.